Трябва да ги спасим. Коджо, коджо! Бомбонки! Shit, motherfucker! Basta! Не! Fuck you! Жилетки! Пакова! Подаръче! Измъкнах се! Много сте тъпи! Тъпи. Опа, защо? Добре, тупа ми здраво! Опа! Момичета качва се в глава. Малко сме стари, сега ще си възвърнем силите. Бием! 3! Малко, 1. Не сме станали млада. Ти? Не ти помня. Биш, много е вкусно. Как сте, момичета? Добре, момичета. Как е моят живот, като бичка ви? Момичета панелките. Ще ги съботи. Не мога, по-бързо! По-бързо! Не мога! Хайде по-бързо! Не мога по-бързо! Бавно! Обръщам. Не искам не се по-бързо казах! Защо трябва да се бави все така? Ще се разсърдя. Не се сърди, бабук. Чакай, ма. Трябва да снимам. Ма чакай, бе. Чакай, бе. Какво да чакай? Аз ще имам време. Сядай. Чакай, Йошипо. Това не да. Накрая вижте всички. Защо? Кой си, бабук? Това е само на снимка. Да, бабук, това е само на снимка, спокойно. Виж моите. Моите не мога. Не мога. Успокой се. Виждаме. Връх са такива, махай. Защо на мен? Успокой се, бабук! Сега ще да се движим. Получаваме го. Да, да. Ето получаваме. Върнах се! Пак ли ти, бе? Стрижа, ха-ха-ха. Ще ти помня. Си гръзно. Виж какво ти нося. Гръзничар.